две на Раз trebuie Fie. Влезаво тъга Join Arena 8. Момент ме кикна. Казваме хубавата парлапа. Тъга воте. Айде бързо идвай. Чакай. Вече. Коя арена? Коя арена? 8. Не, също следей. Пак да излезе от арената. Съгалея, бе, съгалея, бе. Как кажа? Имам 14 лепа. Коя арена да влизаме? Еди... Сега. 16. Не! 13. Айде влез 13 арена. Бързо. Кое от трите е по средата ли? 13-та, там ти пише, имаш две. Едно. Какво да... Почваме често. Съм пъгнал. О, каменен чантът меч. Пази се, бе, Кипо! Те само да пише. Ти влезна ли? А бе пише всички не стават. О, нека. Ми нагледа с каменен меч. Чакай, че ми се е багнал нещо. Бити, Какво? айде аз ще регистрирам. Не ми се бъгна играта. Не, аз ще регистрирам. Не ми се бъгна не за това. Вижте каква е игра. Добре. О, Съдо, Вижте един. але, влез. Ключарята! Стига, бе! Убиха ли те? Да. Тут без на малко са трябваше да играме на гонец. Добре. Абе, как ми се бъгва? Този, але, Аз не бахме за тебе. О. коя арена? Сега вия на арена. Аз няма да играм, бъгна ми се. О, ще стига хора за Чакай, една. аз ще регистрирам Бити. Не, аз мен не ми да влезем, бъгна ми се. Кой си това? От Бити е кикнат. Окей. Бити излез от сървъра. Излезнах. 11 арена. Кикът си. Идвай! Влезе с друг скин. Това е, върни се! Коя? Тука! Да, при мене! Тука! Коя? Окей, аз ще влезем сега. 13-та ли? Не, 11-та! А коя? Вече почнахме. Супер, излез! Коя? 11-та ти казах! 11-та. 11-та! Ама вече сме в игра. И паднах лава. Какъв късмет? Това съм мирал като падна лава. Добре, умри! Покажи ли някой да те убия? Kill me, please, айде! Готов килна се. И влизаме в коя? Ела на 13. Но та 4 хора. Учи за ета. Аре прибийте се най-тъпо. Окей. Я влез кога е 16-та. Добре. Доста хора сме. Не, Сега ще ви бият, сега вижте, троje веги противодействие. Ще бият всички. напиши се работа. Напиши се работа. Написах, бе. Ага.
Ето, чакайте, че отида по нота. Къде си? Отидох на това плея. Сега чуй, ти скочи. Какво? Ти скочи, бе. Не съм. Къде си ти? Нека тунела, нека смешно, бе. Ти скочи ли долу? Не. Нека смешно гоним. Къде си? Нека често меч. Да, бе. От това, да се играт. Ти спъдя ти камо тунела. Извинявай, ама ти си Ана. Аз влизам в сервера. Ами айде, ти си с очичка, ами той е с дъжен меч. Кой си бе? Я бъднах. Коя арена? Всяко е 14. Чака, бе. Да, 2 човека. Абе, пак не влизам. 13 по-добре. Тя посипа. Те чекам 3 хора. Абе, какво трябва да впишем, че не ми дава изобщо? Регистър 30, регистър първа хора. Левела 18. 18. На това вече играят някакви 2. Да. Добре, тази ми коя да играе, бе? 17 на това най-хубавата арена. Какво чакаме ли сега? Да. Тия двамата толкова не могат да се открият. Пусната е, цъпе. Това е най-хубавата арена. Да, отиваме на долния етаж. А ти къде Той си, има, бе? защото има двойни чести. Къде си, бе? Ето ме бе. Отиваме на там към тебе. Към мене. Да, към тебе. Ама аз не те виждам по дяволите. Скачам. Отивай! Аз съм този спинтер. Виждаш ли, бе? Ето ми е развратка. Много ти да. На първия етаж. Аз съм там, къде ли спална. Идвай. Не мога бе, аз съм на първия етаж и искам се. Как да ида? По стълба. Е, там има едни стълби към тебе, къде беше на план. Пълен чест. Еми, да, отваряй ги от двете страни. Охо, каменен меч с такова. Отваряй ги от двете страни. Да, Не бе, са... не съм толкова тъп. Хай пиксел fucking. Имам каменен меч с такова. С енчант. Още един меч. Аз пък имам дървен меч. Сега ще се полезем. Прави нека с камена брада. Бих нека с айрон брада, който е. Ама че, и вече съм фул гол. Ето ми желязна братва. Каменен меч с острота едно или каменна братва. Желязна братва. Аз съм Но ясно, че е каменен меч с острота едно. А не пък при мен се първи. Да дойде. Вилка бъдва, Голден Рейпъл. Ого, я ви взимам. Има на долния етаж. Има 2 лъка за тебе и за мен. Аз вече имам. Кой ти каза, че ще играем с тебе на долния? Ела бе. Ела сме при мен. Имам отвара за На скорост. долния етаж, ела! Аз съм Оттам на долния. Аз съм Оттам? на долния. на долния, къде си на долния? Аз съм един фул болт с... Аз пък имам диамант. И къде си на първия етаж? На първия съм. Охо! Имам вече 4 голда рейпа. И само да ми дадеш едно диамант и... Ето, това съм аз. Ох, мали, аз се оплаших. Ето това. Буни го. Мали, тя игра сме ги разбили, бе. Не. О, килът байт, трудно бе ги прот. Не.
ти го удари. Но аз съм пълен, я има да. Не искам това, сигурно. Награди голд. Да, дай го. О, голден меч! Имаш и диамантче. Не. Скоро ще направим диамантен меч, аз имам една пръчка и едно диамант. Това си бил тип да се изкочи, че е. Не съм. Знаеш там колко хора става? Има. Ето виждаме го. Имам и лък. Аз имам лук. Стой при мене, стой, хела. Чакай, следвай на мене, ето ме. Е там видях човек. Чест, Ако на горния таз, на горния таз. На горния са. всички. Не, един. Двама. Къде си? На горния. Точно на тебе. О, ние сме четирима. Двама са двама. На горния са. Ти къде? Какво ще кажеш? Ще кажа ти е до красни. До къде? Ето те. Къде си? Видели местата. Тебе си. Ти къде? Ето тебе. Идвай, за тебе съм. Имам две айрон брадви. Ох, чакай, мала. За тебе съм. На горния съм. Ето виж имената. Идвах насам. Къде си? Взимай си камения меч, това е по-силно. От брадвата ли? Да. Острота едно. Това не си няма. Мама. Това най-силният меч в Уорлда. Чакай, идва. В тази игра Диамантът не само е по-силно с него. Айрон е по-силно. Той с айрон са равни. Ето го. Да. Ето го тук. Това е Пеги Прото! Диамант! Дай да направим, дай го! Ето тук. Ето ги, два имам! Къде е крафтинга? Долу. Къде? На долния таз. Окей. Заведи ме. Аз ще правя един айрон меч. Имаш ли? Абе, имам да. Ако не се казва игра. Мали теб бе ги мрак. Къде е крафтинга? Имам и една. Ето го бе. Ще ти дам ли меча този? Ще ти дам този острота едно. Ние са еднакви. Диамантен е ли? Не, с моя. Окей, дай. Ето ти го. Добре. Сега искам да са еднакви. Ето го диамантен меч. Виж О, го. то е по-силен. С 25 цяло по-силен. От твоя. Това е тук атак. 6. О, днеска ще снимаме много на минигейм. Ето го. Килет. О, GG. Това ще бъде края на епизода. До скоро. Това е продължение на минигейм за къде сяде. Чакай. Дам на кой спортен. Ти все пак с диамантен меч. Кой спортен. Ети панталонки, чейн, такова. Шлем ти даде. Ние тук може да се правим какво си искаме, нали? Не, само да го карам. О, не вече трепна, нали? Не се тръгва. Кога си трепна, бе? Искам верижна каска. Това Това яка каска. си дам в май. Да. Добре, айде се тръгва. На 3. Не, аз съм тук. Окей, айде. Ти отивай там. Не, айде тук. И. Не, чакай. Бе, голен ке! Ти си имаш диамантен меч! Ти си имаш диамантен меч, що взимаш? О, бих! Знам, фак.
Айде. Айде пак. Айде. Мити! Той затвори. Къде си, бе? Коя арена? Висока. Коя 14-та? Абе. Ние съм описал сега вот. Са къде? Същата територия, същата логика. Аз не знам къде си. Ето ме бе, точно по Добре, територия. аз ще следвам. Следваме натам. Окей. Опа, всички тръгнаха с нас. Опа, имаме какъв код ще ни следва. Още има двойките. Така че кам, ако взема... сега само аз не взимам. Аз така ще тогава вземем меч. Ръчка... Али един ме килва в момента. Моля те, аз съм в началото! Помогни ми! Къде си? Нямам меч, идам. Един ме гони! Аз имам дървена, ама нищо! Опа, нека сайрам. Тичай! Не, с дървен. Ще го изморят. Май го изморих вече. Fuck you, bitch! Вижте. Не, на почти на едно сърце съм. Опа, нека сгодно в мен леди. Ама не меч. Обикновен ида. Ако се съединим, ще ги бием всички. Ама окей, ти къде си, аз съм на гонят, аз на спална. Пак. Но ме гонят 50 лъда. Не е страх. Взех ти меч, ама умрях. Мен ми стана даже интересно да намеря. Не ми е крадно. Опа! Нека! Опа! Ой! Чеш, какви пък? По-добре да не знаеш ти ме гона. Мен ме гореше един сам. Майко, мен да гона четирима. Ох, използвам се. Мале! Ти има човек оста! Ясно! Четирима те гони. Опа! Но! Айде, Ама идвай. само да виж ти на голеца! Чекаме за 14. Ама аз тогава седна. Влизаме! Какво? Седна. Какво? Коя арена да влизам? Седна. Седма? Да. Седна. Добре, ще. Аха, ето, вижме. Вижме аз Да, казвам. на къде си ходиме? Питай се да вземаш честина там. На къде? Зад мене. Двайсет секунди. Сам ги виждах и пък ти хора не гони. Или направо да ще ви скратим по. Но тон си играти не гони. Сега имам една победа. Айде ти ми брат. Взех чест. Да не значи има и отбор чест. Добре, бе. Айде, обратно! Само ти ме
къде си сега? Аз съм там. И те Аз чакам. не стигам. Сготнал гръбник ли си? А, не, ето те. Ето те, бе, ето те! Ще го убия. Мерси. Може ли айти ми? Помога ти дам. А? Имаш ли панталонки? Да, има. Аз няма какво ти дам. Добре, айде, нищо, айде. Идвай. Мога ти дам 3 пъти. Не искам да иска ви даваш, айде, идвай. Я два ингата, гол. Аз мога да ти дам каска. А, ти имаш. Идвай, селене. Там има долу един чест. Ама, значи той си бъде. Ето тук. А те минаме през лава. Той е долу лава. Нищо, айде. Ето ме видене. Аз съм долу. Да, ще ти дам по-малко. Аз ви дам, че си. Ето те. Това. Сега ще стане да имам това. Ого, имам мечи. Къв мечи? Дърпа. А? Имай го дървен меч. Дай ми го. Аз не имам нищо. Долу. Ето го долу. Добре. Да. Не, лай. Ето това. О? Ето това. Мерси. Май. Абе ти нямаш на гръбник, бе. Ей. Се паси Iron Brother. Добре, айде. И там има чест. Не, сигурно ще има дълна страна. И там е дета блок. Има меч. Къв? Дърне, пак. Къв? Дърне. Май, ти всичките пана на височина. Ти не може да играш на това. Ти са как ти се. Това е много на 14. Аз не мога да тичам. Ами лага това. Ама това мен не стана една. Опа, човек. Айде да го килиме. Но да има хранички. Иначе си... Абе, чакай, че ти сам няма го убиеш. Вече съм него. Добре, иска ли аз да го удара един? Опа, она има Iron Brother. Но и ти имаш. Ето. А и ние сме 2 в 1. И ти има дъма меч, пак сме го. Бих я. Убих я. Дай ми Iron Brother-та! Ето. Чакай да я взимай. Ето. Мъса. Майка мила. А не съм ни про. На, си одия за нея. Убивам. Вече сме почти равни. Тогава вземи сега на гръбник. Колко щита имаш? Колко щита имаш? А? Колко щита имаш? На броня. 4,5. А на мен аз съм 4. 4 само. Да. Аз все пак си се гледали една и... Ай, това. Заради каската. Другия път аз го убивам. Искам да начин се използвам, тук не съм се бил. Там нещо премига, дай ела. Има човеки. Май да, нещо премига. Това бе аз. Али! Надали се. Чест! Аз съм точно за тебе. Охо! Погледни. Обе. Ого, дай нещо на мене. Добре, на. Ами си. Аз имам. Колко щита са имаш? 5,5. Но и аз. Значи не рано. Там къде ти имаш повече живот. Да, бе. Аз имам 4 сърца.
Hai. Не е страна. Не забравяй, че съм страна. И отидем с една пенда пенда. Борим. Ела. Добре, айде, дай. Нали, че не мога да тичам. Ето една. Аз съм тези често. Къде? Место в нека да са. О, често. Стига си да ме имеш, бе. Какво се ми на мен се не знае, че ми бутчетата. Не, не, аз имам 7 бутчета. Къде се храна? Те са 10 бутчетата, нали? Мен ми липсват 4. 6. Ама как трябва да е дърпено? А как? Ела тука. Кой се окачи? Ние няма какво с как да живеем. Погледни, аз се окачих. Аз се окачих там при чест. Човек! Аз окачи до човек! Кой не ми каза, че има човек? Не знаех, при мен не е, сега си отмъста. Кой защо? Кой да мъщиш? Какво? Какво има? Не се протна точно до тебе! Има толкова! А пък аз ме имам брат, бе, хайде. Мамо, енчантът не е. Ще си отмъста. Ще ти споделя екран, моля, може ли? Поделям ти екран да ме гледаш. Виждаш ли? Да. Ще си отмъста. Мали, две сърца. Да. Ама тук нека да имаше 4. Аха. Ето го. Ох. Помогна ми. Къде е човека? Ето това някъде вече. Ще го привея. Иначе. Охо. Охо. Скапал съм го. Ого, ти си скъпорен. Имам лук, аз лук съм толкова точен. А как да слеза? Как да слеза? Рипаш. Ако има вода, ще рипна. О, пак. Аха, ето. Там чест. Как си? А? Аз там 14 пъти. Учи? Да. 14, бързо. Колко става? Сега сме шаля. Ето ме, скачам. Идваме на... Къде? На тука или на почта? Добре, виждаш ли ме? Идваме на тука. На там. Къде? На там. Къде си? На къде? Добре. Бай. Yes. Опа, всички да към нас. Але никой сега не. Идвай, Идем. тая всички дойдох. Виждам те, спри! Спри се, бе! Реално градни. Не ти толкова. Дай ги! Това. На ти, брат. Защо ми аз имам Ето, стол? бей го!
около двата. Добре, аз съм фул. Каменния меч ли е по-добър? Не еднакви са. Знам. Ама все пак ти. Виж на споделения екран. Виждам. Гледаш ли? Колко човека са? 7. Ще отмъща за тебе. Аха, често. А ние ще играем аз тук по снег и стила. Стила. Не бе, гледай ме, не играй. Излез, после да играме заедно. А, да, ти сега не искам да играме сега. Искам. Ама тогава... Не искам да умра, искам да О, живея. столен чанк слот. Аз не искам да умра. Май, какво да гледам, гледам, и ти по всички действия, те. И се съпира. Не! Има някаква скучка, ме трябва аз и за стол слот. Мало. Монета за фон. Заедно лично. Аз ще изтъпвам это. Пак да издървам лето. Так, вкусен вече. Аз моя матка много подбърта. Имам кирка. И това е друг тях. Който е колко е, даже това. А? Това е част вода, който се тайра. Вижте споделение како ти е две в едно срещу мене си има. И ще ги Окей, бия за... Снеко. Ето ги. Fuck you! Так, да. Опа, чакай да убия. Опара, излез бе! А да, ти не. Но аз Снеко се сара, какво 2 миналито. Добре хора, това беше...